Изключително съм доволен и благодарен на организацията Време на 5 за този страхотен проект Мобилна приемна 2, който успява да постигне значителни успехи в областта на скъсяването на дистанцията между местната власт и населението на крайните квартали. Благодарение на този проект и на първото му издание беше направен този площад на село Световрачене, на който в момента имаме удоволствието да стъпваме по него. И бяха инициирани редица инициативи за крайните квартали. До година ние ще продължим нашата работа и ще реализираме множество проекти и ще направим доста доклади с цел облагородяване на крайните райони, защото София не може да продължава да се развива на две скорости, а трябва да се развива хармонично на цялата си територия. Още веднъж благодаря на Сдружението Време на 5 за усилията, които положиха, тъй като в рамките на проекта успяхме да се срещаме с много хора. Още веднъж ви благодаря. Здравейте от неправителствена организация Време напред. Това е нашия проект Мобилна приемна 2, който е финансиран от програма Европа. Целта на нашия проект е на територията на районите на Нови Искър и Връбница да осигурим представители на местната власт, които да комуникират на терен с населението за разрешаване на проблемите. В него участват много общински съветници от всички политически организации, както кметове на райони и на кметства. Всъщност, ето това е смисъла на проекти като този по програма Европа, където общинските съветници и хората, които взимат решенията, са тук сред хората и се сблъскват лице в лице с техните проблеми. Това е най-голямата сила, когато ние сме близо до хората, когато сме обърнати с лице към тях и когато бързо решаваме техните проблеми. Това е важното и е изключително добре, че програма Европа финансира и продължава да финансира тази инициатива, която трябва да продължи и занапред.